Здравейте! Аз съм Александрина Костова, изпълнителен директор на Националния център за рехабилитация на слепи. Нашият център предлага следните услуги в интернатна, надомна и дистанционна форми: основна рехабилитация, професионално обучение, арт-терапия, физическа култура и психологическа подкрепа. Моите колеги ще разкажат повече за отделните дисциплини. Аз съм Ива. Това е моят кабинет, в който провеждам психологически консултации на нашите потребители и на техните близки. Психологическото консултиране може да бъде на всякакви теми: справяне с тревожни състояния, подобряване на мотивацията за обучение, адаптиране към скорошно зрително увреждане, развиване на комуникативни умения, изследване на самооценката и въобще справяне с всякакви лични и семейни проблеми. Отделно от психологическото консултиране преподаваме ориентиране и мобилност, което в най-общ план представлява подобряване на уменията за придвижване самостоятелно в малкото и в голямото пространство. Изучаваме техники на белия бастун, изучаваме маршрути навън и вътре в сградата, изучаваме придвижване с градски транспорт при хората, които са от Пловдив. Обучението при всички е абсолютно индивидуално. Преди да се започне обучение, при всеки потребител се прави много подробна оценка на неговите нужди и предпочитания и се избира възможно най-подходящата индивидуална програма. Здравейте! Казвам се Вероника и съм преподавател по зрителна рехабилитация в Национален център за рехабилитация на слепи, град Пловдив. Намираме се в нашия учебен кабинет. Обучението по зрителна рехабилитация е насочено към зрително затруднени лица с остатъчно зрение. Независимо от това дали слабото зрение е по рождение или е настъпило или влошило се в резултат на травма, на заболяване или на възрастови изменения. Целите на дейностите по зрителна рехабилитация са да възстановим, да насърчим, да подобрим използването на функционалното зрение, т.е. това, което позволява на индивида да води самостоятелен и независим начин на живот. Учебната програма по зрителна рехабилитация се изготвя на индивидуален принцип за всеки един наш потребител, който отговаря на условията и който е пожелал това. В учебната програма се включва оценка на слабото зрение, зрително и тактилно разграничаване на различни форми, фигури, мащаби, упражнения за координация между окото и ръката, упражнения за координация между око и крак, също така различни задачи, свързани с използване на неоптични средства, използване на оптични средства и техники, независимо дали дигитални и не също, както и различни зрителни задачи за близко, за средно и за далечно разстояние. Заедно ние подобряваме начина, по който вие виждате и възприемате света. Заповядайте! Аз съм Стефка Стойчева, преподавател в Национален център за рехабилитация на слепи. Преподавам брайлово ограмотяване и информационни технологии. Брайловото ограмотяване включва усвояване на буквите от брайловата азбука, цифри, препинателни знаци и достигане до ниво на свободно четене, свободна работа с книга, с речници и други материали. Информационни технологии, преподавам компютърна грамотност, начално
усвояване на клавиатурата, иерархичната структура, папки, файлове, четене, интернет и така нататък. Здравейте, аз съм Галя и преподавам в Центъра за рехабилитация на слепи, ориентиране и мобилност и полезни умения. По ориентиране и мобилност учим техниките на белия бастун, ориентиране в градска среда, безопасно придвижване в голямото пространство, в малкото пространство, в сгради и ползване на градски транспорт. А по полезни умения можете да се научите да се грижите за себе си, за дома си, за дрехите си, за обувките си, за всичко, което ви заобикаля. Здравейте, аз съм Адриана, преподавател съм по ориентиране и мобилност и готварство към НЦРС. В момента се намираме в нашата кухня, в която обучаваме курсистите ни. Тук може да научат как самостоятелно да си приготвят различни видове ястия, както от българската, така и от международната кухня. Да работят с различни видове съвременни електроуреди и прибори, които са приспособени и маркирани. Работим индивидуално с всеки един курсист, както и групово. Давай. Добър ден, аз съм Марин Пейчев, инструктор съм в фитнес залата към Национален център за рехабилитация на слепи. Разполагаме с добро оборудване, с множество уреди, които биха подобрили вашето качество на живот, вашия комфорт и физическо състояние. Здравейте, аз съм Христо и преподавам компютърни технологии в Националния център за рехабилитация на слепи хора. В този добре оборудван кабинет може да започнем начална компютърна грамотност с групи или индивидуално. По-нататък вече може да се изучава компютърна грамотност за напреднали, а също така можете да научите и как да работите с смартфон. Нещата, които може да научите, са следните. Може да изпращате и приемате имейли, може да организирате файлове на своя компютър, може да четете книги на телефоните си, да използвате специализирани програми за тях или да използвате изкуствения интелект. Очакваме ви, заповядайте!